Давай. И ето Тихомир набира здраво по река Караагач в първия мартенски ден на 2009 година. И след малко и аз ще се пробвам как работи това чудо. Денят е прекрасен. Честита баба Марта и живи и здрави. Снимаме другия път с 2 каяка. Гараж. Нищо не точвам. От чемотеето. Ай, скачай.